Представи си, будиш се през 2035 година, поглеждаш през прозореца и виждаш дрон, който донася закуската ти. Роботаксита следват маршрутите си, а фермите се издигат вертикално към небето. Сред цялата тази автоматизация, една човешка професия остава напълно незаменима. И тя е номер 1 в списъка, който ще чуеш днес. Остани с нас до края, защото те очакват не само топ 10, а и скрит бонус номер 11, който може да промени кариерния ти път завинаги. Добре дошъл в infohub.bg, каналът, който разглобява големите теми на малки, лесно смилаеми парчета информация. Ако за пръв път попадаш тук, абонирай се и натисни камбанката, за да не изпуснеш следващите ни видеа. Днешният обратен брояч започва от 10 и обещаваме, всяка позиция ще ти даде причина да напишеш своето мнение долу в коментарите. Професия на бъдещето. Номер 10. Агритек инженер. Колкото повече населението на света расте, толкова по-остра става нуждата от храна. Агритек инженерите проектират вертикални ферми, управляват автономни трактори и настройват сензори, които подават на растенията точно толкова вода и светлина, колкото им е нужна. Според последния доклад на Световния икономически форум, търсенето на такива специалисти ще скочи с над 60% до 2030 година. Представи си бъдеще, в което можеш да отглеждаш ягоди в центъра на София, на покрива на офис сграда, при това целогодишно. Ако някога си мечтал да комбинираш ботаника, програмиране и устойчивост, тази професия може да е твоят билет към утрешния ден. Професия на бъдещето. Номер 9. UX/UI дизайнер. В свят, където почти всяко взаимодействие минава през екран, потребителското изживяване се е превърнало в новата валута. Лош интерфейс е равно на загубен клиент. Затова UX дизайнерите не просто рисуват бутони. Те изучават психология, обработват данни от хитмапове и превеждат сложните функции на приложенията на език, разбираем за баба ти и за петокласник едновременно. В България средната заплата на един опитен UX дизайнер вече надхвърля 4500 лева, а портфолиото му често е национално, дори глобално. Замисли се, когато включиш новия си смарт хладилник, колко бързо разбираш къде да вкараш настройките? Ако отговорът е веднага, благодари на UX дизайнера. Професия на бъдещето. Номер 8. Дигитален учител и L&D експерт. Над 80% от компаниите по света вече обучават служителите си онлайн. Виртуални класни стаи, VR симулации, TikTok уроци по 60 секунди. Това е новото нормално. Дигиталният учител комбинира педагогика с технология. Знае как да превърне сухите указания за безопасност в интерактивна игра и как да оцени напредъка ти в реално време. Представи си курс по киберсигурност, който се усеща като приключение в Escape Room. Ако някога си обяснявал на приятели как се ползва нова апликация и си усетил искрата, тази професия те чака. Професия на бъдещето. Номер 7. Инженер по роботика и автоматизация. В Пловдив вече работи фабрика, в която един единствен инженер наблюдава 30 робота. И това е само началото. Роботиците ще проектират манипулатори, които сглобяват батерии, и микророботи, които правят безкръвни операции. За да поддържаш такава армия от метал и сензори, трябва да владееш механика, електроника и програмиране, но и да разбираш човешкия фактор, как машината и човекът да работят рамо до рамо без страх. Ръстът на тази професия е експоненциален. Готов ли си да напишеш софтуер, който управлява цяла поточна линия? А може би вече го правиш? Разкажи повече в коментарите под видеото. Професия на бъдещето номер 6. Енергиен инженер във възобновяеми източници. Соларни панели в Ябланица, вятърни турбини край Шабла и батерийни паркове, които съхраняват електричеството докато ти спиш, това не е утопия, а бизнес план. Енергийните инженери изчисляват къде слънцето грее най-доходоносно, как да свържат различни източници в интелигентна мрежа и как да минимизират загубите при пренос. Балканите сами ще се нуждаят от над 5000 нови специалисти до края на десетилетието. Професия на бъдещето. Номер 5. Data Scientist и аналитик.
Всяка минута светът генерира данни, равни на съдържанието на 300 000 пълни DVD диска. Тази лавина от цифри сама по себе си е хаос, освен ако някой не я превърне в разбираема история. Дейта сайентистите пишат алгоритми, които откриват модели, предсказват тенденции и спасяват милиони чрез оптимизация. Когато една болница реши как да разпредели леглата, често зад нейната стратегия стои модел, обучен от данни. Следващия път, когато Netflix ти препоръча сериал, замисли се, някъде аналитик е захранил системата с тонове потребителско поведение. Ако обичаш пъзели от числа, това може да е твоето призвание. Професия на бъдещето. Номер 4. Експерт по киберсигурност. Миналата година профилите на милиони българи изтекоха в тъмната мрежа. На пръв поглед това са единици и нули, но зад тях стоят истински хора, пари и репутации. Киберекспертът не е просто компютърен пазач. Той предвижда атаки, изгражда отбранителни стени и обучава персонала да не кликва на съмнителни линкове. Глобалните разходи за защита ще надхвърлят $460 милиарда до 2030 година, а всяка пробойна е възможност за кариера. Стига да работиш от страната на добрите. Хаквали ли са някога твоя акаунт? Сподели как реагира. Твоят опит може да помогне на друг. Професия на бъдещето. Номер 3. Специалист по климатични технологии. Улавяне на въглерод директно от въздуха, биоразградими батерии, сателити, които измерват емисиите на метан от космоса. Климатичните технологии са като научна фантастика, която вече е реалност. Европейските фондове наливат милиарди в тази посока, а всяка държава търси мозъци, които да ги усвоят ефективно. Ако си фанатик на тема спасяване на планетата и притежаваш инженерно или научно мислене, има шанс да работиш в лаборатория, където всяка грешка струва повече, отколкото можеш да си представиш. Но всяко откритие носи глобално въздействие. Би ли прекарал кариерата си, борейки се с климатичната криза? Професия на бъдещето номер 2. AI/ML инженер. Изкуственият интелект пише текстове, рисува картини и дори съставя музика. Но някой трябва да го обучи, настрои и контролира. AI инженерът изгражда модели, които разпознават тумори на рентгенови снимки или оптимизират логистиката на мегаполис. Пазарът на труда се разширява с над 40% годишно, а половината от нужните кадри още дори не са в университета. Добрата новина – има десетки безплатни курсове. Elements of AI, Coursera ML, за да направиш първата крачка още тази седмица. Професия на бъдещето. Номер 1. Психолог и консултант по ментално здраве. Колкото повече технологии влизат в ежедневието ни, толкова по-силен става натискът върху психиката. Световната здравна организация предвижда, че до 2035 година депресията ще се превърне в водеща причина за нетрудоспособност. Никой алгоритъм не може напълно да замени човешката емпатия, умението да изслушаш без осъждане и да предложиш път напред. Психолозите ще работят както в дигитални кабинети, така и в големи корпорации, които разбират, че продуктивността започва с здрав ум. Как се грижиш за себе си? Сподели личен съвет. Топ скрита професия на бъдещето. Номер 11. AI етичен експерт. Изненада! Списъкът ни има тайно продължение. Представи си свят, в който автономни коли трябва да изберат между два тежки пътя за части от секундата. Кой определя моралния кодекс? AI етичният експерт. Той има богати познания по философия, право, технологии и човешка психология, за да постави рамки, в които машините взимат справедливи решения. Днес това е ниша, утре златна мина за таланти с ценности и аналитичен ум. Благодаря, че остана до края на обратния брояч. Ако научи нещо ново, натисни бутона "Харесай", така алгоритъмът ще покаже видеото на повече хора, които се чудят на къде да поемат в кариерата си. Абонирай се и кликни на камбанката за още полезни и интересни видеа.